Започва нещо издание Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега стартираме с една тема, която, как да кажем, аз не обичам тези клишета, много важни теми, но тази несъмнено можем да поставим в тази граница. Александър Шпатов ни гостува, писател и създател на литературни сходки с литература на София. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Като за начало да стартираме с няколко думи за проекта Сходки с литература на София и после вече ще обхванем по-мащабната тема, която несъмнено е много важна. Да, ами направихме с нашето задължение един уебсайт, литературна карта на София, literatures.bg, ако някой от вашите зрители напише, може да разгледа сега картата на София, свързана с всички забележителности, които по някакъв начин имат общо с литературата. Говориме къщи на писатели, гробове, някакви по-важни места в града, бюстове, всички улици кръстени на писатели, литератори, филолози. Които са много всъщност. Да, мисля, че над 200 или 300 са общо на картата. Всички училища с литературни патрони. А и това човек виртуално може да си направи една разходка из София сам. А отделно от миналата есен, и сега пак тази пролет времето, като се оправи, правим и реални разходки в София всеки ден, всяка събота до края на май, от 1 часа пред читалнята в градската градина започваме и така за около 2 часа и половина, колкото маршрута го позволява, обикаляме някои от местата, които са свързани с най-големите ни писатели. Заповядайте на всеки, който му интересува. Да поканим също нашите зрители, слушатели, наистина, но едно интересно изживяване. Всъщност това е част от, как да кажем, по-големия, по-мащабния дебат изобщо за литературата в България и отношението, естествено, на държавата към изкуството като цяло. Ето, значи, на чисто едно такова символно ниво, факта, че в София има 6 квартала кръстени на писатели, а страшно много булеварди и главни улици в града също са кръстени на хора, свързани с литературата, значи, че държавата по някакъв начин показва отношение. Ние имаме 2 улици кръстени спортисти. Мисля, че на Гунди има една улица и на Дан Колов, ако не се лъжа. На писатели, всичките ни известни писатели са, имат по някакъв начин. И празнуваме 24 май като официален празник, свързан и с литературата. Не празнуваме, да кажем, датата, на която България би Германия 94-та година. Да. Нещо такова. Така че очевидно има някакво отношение специално на чисто символно ниво. Само че е само символно ли остава? Опасявам се, че да. Или поне не е това, което на мен ми се иска. Нали, може би най-прекият израз на някакво отношение към литературата може да се види в начина, по който се развиват библиотеките в страната. И там аз така много дълго време съм си мислил, може би единственото нещо като система в цялата държава, което е по-зле от БДЖ, системата на... Тъжно звучи такова сравнение. На библиотеките. Защо е така? Питам и като юрист, защото погледа на един юрист върху сферата е малко по, как да кажа, отстраничен поглед, не просто като човек, който е част от изкуството. Със сигурност проблема не е в хората, които работят в библиотеките. Значи, при положение, че получават толкова ниски заплати, това са хора, които наистина са посветени на книгите и е цяло чудо, че все още някой се занимава с това в големите библиотеки, в по-малките населени места, читалищните библиотеки. Цяло чудо е наистина, че има хора, които все още имат тая любов към книгата и само заради нея остават да работят, защото заплатите, ако ги видите колко са ниски, наистина абсолютно не е факт, да. Необосновано. Оттам нататък, не знам, аз отскоро по чисто практически причини почнах да се интересувам от тая тема, защото ние направихме една малка библиотека в градската градина с нашето сдружение за градски читални. И оттам просто почнах да се така интересувам. Запознах се с много хора от тази сфера. Ние събираме почти всяка година, правим големи дарителски кампании. За 3 години, откакто нашето сдружение функционира, сме събрали над 16 000 книги за различни библиотеки в страната. И всъщност общувам с много хора и виждам какво е състоянието. И ние ги молим да ни пратят снимка с книгите, когато са дошли вече като някакъв вид отчет. Да. Те ги поставят на най-хубавото място в библиотеката и ти го виждаш и ми личи си, че е старо, личи си, че не е нещо, което наистина може да привлече младите хора. Ако си дадете сметка, даже и в София, столична библиотека, в момента се помещава в една сграда, която никога не е била строена за такава. Нали? Така е. На разходките, когато правим литературните разходки, минаваме покрай Гранд Хотел София.
Това е била старата сграда, библиотеката, затворена е за ремонт, след което обаче сградата е приватизирана. Да. И в момента едно временно решение, което е било помещането на библиотеката на Славейков, останало трайно. Несъмнено винаги се отваря въпроса за парите. Пари ли не стигат или е въпрос на разходването на тези, които са налични към момента? Ами, със сигурност по отношение на набавянето на нови книги в библиотечните фондове, въпрос опира до пари. Неминуемо. Значи, една библиотека, първо теорията, нали, каква е? Една библиотека, за да е атрактивна, тя трябва да може да предлага на своите читатели най-актуалните, най-интересните заглавия. Да се обновяват неща. И общо взето, веднага след като си излезли. И затова има един стандарт за библиотечното обслужване и той казва, за всяка библиотека трябва да се отделят толкова средства, така че в библиотечния фонд да постъпват 0,15 нови книги на жител на година. Значи на 10 000 жители, 1500 нови книги всяка година. Това какво прави? Се... Примерно на София прави може би около 20 000 книги или колко излизат? Повече. Повече 200. Даже. 200 000, пощай. 200 000, да. Една нула ми избира. А най-вероятно, между другото, 20 000 е по-правилното число в момент. Наистина, повечето библиотеки, тези, които общуваме покрай тези дарителски кампании, казват, ние почти нямаме бюджет, затова разчитаме на дарения от хората. Обаче хората какво си даряват? Старите книги от библиотеките, да, от къщи. А не даряват, да кажем, най-новите заглавия, които са излезнали. Да кажем, за мен е идеалният случай, излиза нов хубав български роман, предварително библиотеките в някаква тяхна обща организация правят обща поръчка на първия му тираж. Ти знаеш, че тая книга като излезе, след един месец вече можеш да намериш библиотеките. Това е най-малко е едно спокойствие за самите писатели, защото ако той знае, съответния писател, че някакво хикс количество от неговите книги ще бъдат продадени с абсолютна сигурност, това прави... Издателствата, не писатели. И писатели, разбира се, издателствата. Да. Това прави изобщо появата на подобен роман по-лесна или на подобна книга. Доколкото съм запознат по цял свят, програмите на държавните програми за помощ... за книгите, всъщност са основно вървят по тази линия. Тоест, библиотеките изкупуват нови заглавия и така подпомагат най-хубавите книги на отродната литература. И това е много лесно и така, много по-добър вариант, отколкото да кажем да падне ДДС-то. Или ако с парите, които се събират от всички книги от ДДС, се купуват нови книги и първо те ще се, нали, от дет се казва, от ДДС-то върху някакъв сановник или книга по фъншуи, ДДС-то, което си събрал, тия 2,50, да кажем, лева, ще ги дадеш за нов български роман. Нали? Ще се получи това, което е всъщност смисъла на данъците, да има преразпределение. Да. Нали? И аз в един идеален вариант си представям, че библиотечният стандарт по отношение за купуването на нови книги се изпълнява точно така. Парите от събрани от отделя се върху книгите, да се връщат под формата на дотации за закупуване на нови книги. А всъщност сега, този стандарт от 0,15 адекватен ли е? Значи, в момента това, което се случва, миналата година Министерство на културата беше отделило 1 милион лева, а аз съм изчислявал, че са необходими някъде около 12, за да се спазва. Тази година в бюджета са отделени 2 милиона лева. А като обаче тия пари не се дават на библиотеките директно, както би трябвало да бъде, и те сами да си преценяват какви книги са им нужни, ами се кандидатства по едни специални програми към Министерството веднъж годината и така всъщност работи това нещо. И там въобще не се отчита колко жители обслужват тази библиотека, ами по някакви такива програмни критерии се решава. Абсолютно неясни всъщност. И така, доколкото знам, всъщност миналата година на Столична библиотека не са им дали финансиране въобще, въпреки че, нали, по този стандарт би трябвало за София да се отделят някъде около, да кажем, 2 милиона. Как би се излезнал от този омагьосан кръг? Ами първо трябва да говорим за това. Тия думи трябва да стигат до Министерство на културата, мисля, че там работят не повече от 3 души по направление, свързано с литературата, казвам го съвсем сериозно. И все пак тия пари, както се знае, примерно фонд кино, знае се всяка година, парите се отделят. По същия начин да се знае, че това е необходимо нещо
за книгите. Но това е само едната страна на нещата. Другата е, нали, аз винаги съм си представил, че една библиотека трябва да е атрактивно място. Да. Нали, като видиш, човек да иска да влезе там. Да, чисто и маркетингово включително. Нали, много често по Фейсбук излизат такива снимки на страхотни библиотеки. Да. Човек просто иска отпред да отиде и да се снима. Така е, нали, да. Такова място, което да те привлича, да е най-хубавото в града, ако щеш. И не са такива нашите библиотеки. Не са, за съжаление. Има изследвания, по-голямата част от библиотеките в страната. Разбира се, като се прави изследвания на библиотеките, това е за всички библиотеки. От големите регионални до малките читалищни библиотеки и селата, но 90% от библиотеките никога не са си променяли оборудването. Да кажем, стелажите и така нататък. Разполагат с стари компютри, ако въобще имат. Много рядко, особено малките читалищни библиотеки, имат електронна система за отчитане на прочитанията на книгите. Продължават да пишат всичко на хартияни картони. А все пак сме 2019 година и аз затова направих сравнението и с БДЖ в началото. При положение, че сме 2019 година и говорим все пак и за дигитален свят като цяло, каква е ролята на библиотеките всъщност в този свят и не остават ли те всъщност на по-заден план? Хората вече четат на телефони, на таблети, да, всичко хората, е онлайн. Библиотеките, хартияните, има много голям смисъл човек да чете хартияни книги. А четенето от хартия и въобще концентрираното четене, което, нали, чисто електронно, особено интерфейса на телефона не позволява и много често човек просто се отнася на някъде другаде. Да, концентрираното четене на книги дава възможност човек да чете с едно по-критическо отношение към текста. Дава възможност за съпреживяване на това, което се случва, които са качества, които са важни. И всъщност ние, когато казваме колко важно нещо е книгата, ние не го говорим така на обща основа, както едно време възрожденците са казвали, книгата е отворен прозорец към света. Ми компютър е в това отношение доста по-отворен прозорец към света, към знанието. Да. Но възможността човек да чете и да осмисля прочетането се постига именно когато човек се е научил да чете задълбочено. Има такъв термин, се използва все по-често в теорията на четенето. Аз съм докторант по една такава специалност в Софийския университет, задълбочено четене. Защото това един, когато четеш във Фейсбук или гледаш сторията в Инстаграм, тази възможност за задълбоченост липсва. И така губиш много от посланието, което пишещия или автора на текста се опитал да предаде. Така че е много важно. И от това отношение библиотеките биха могли и би трябвало да бъдат основен стимул на човек да посяга към книги, които предразполагат към задълбочено четене. И разбира се, нещо, което в България е също доста важно, да се дава въобще достъп до книгите при достъпни условия, защото книгите са много скъпи, има много хора, които практически не могат да си позволят, особено по-възрастните, особено в по-малките градове, където така или иначе в много от тях книжарници въобще не съществуват и библиотеките са единствения достъп до книги. И на целият този фон обаче продажбите на книги растат всяка една година, което можем все пак да отчетем като някаква положителна защото тенденция. Няма библиотеки. Защото няма библиотеки. Нещата са вързани. Или човек се спасява по единично в случая. Но преживяването в една библиотека, то ти отваря едни неподозирани възможности. Често и практически човек като влиза в книжарница, най-вероятно си е намислил каква книга ще си купи. Като влезнеш в библиотека, има някоя книга, която чака половиците, за която ти никога не си подозирал, но така даже и случайно можеш да попаднеш на нещо много интересно. Всичкото това нещо, заради всичко това е важно да библиотеките да бъдат поддържани и да... А пък ако са наистина най-атрактивното място в града, представете си колко по... колко по-хубаво би било за самите жители да се гордеят с библиотеката си. Както винаги във всеки град главната улица, да кажем, или ще е Христо Ботев, или ще е Иван Вазов, но винаги тия улици са в центъра. Ако тия улици водят към една хубава библиотека, ли тогава вече нещата ще са не само на символно ниво, но и на чисто практическо. Страдат ли българските автори от факта, че библиотеките не изпълняват своите критерии, като цяло са изключително запуснати, както вече коментирахме? Аз не знам за страда. Това
Не си го представям така, но със сигурност би било доста по-добре, ако български книги, хубавите български книги, могат да се намират на рафтовете на библиотеките, защото тиражите се изчерпват. Общо взето, живота на една книга по лавиците на книжарниците е не по-дълъг от 5 години, да. Освен за тези най-касови заглавия, но една нормална книга, да. Нали, бързо изчезва, защото няма такова търсване, докато в библиотеките книгите поне едно копие остава, човек може след години да отиде и да намери нещо, което би му било интересно. Отново да се върнем на разходките с литература на София, всъщност как потича една подобна разходка и естествено да мотивираме и нашите зрители и слушатели да се присъединят. Поради всички ремонти в София. Пословични вече. Всички пословични ремонти. Така беше доста лесно да измислим маршрута, защото той минава през единствените места, които не са разкопани в момента в града. Общо взето тръгваме от градската градина, минаваме покрай Народния театър, много тясно свързан въобще с литературата, особено в първите години. Много от нашите известни автори са били режисьори или драматурзи в театъра. Разбира се, той се казва Иван Вазов, не случайно. Също. Оттам нататък минаваме покрай няколко сградите на няколко кафенета, които преди са така били наистина в сърцето на литературния живот. Да кажем покрай статуята на Вапцаров, на Радичков, има един много интересен бюст на Пушкин и стигаме първо до статията на Вазов пред Света София, после и до гроба му от задната страна, в рамките на около 2 часа. Аз сега само набелязах основните точки, аз говоря и за всички места, които ремонтите ни пречат отнемат, да стигнем за съжаление. Директно, но така да. Аз попитах в предварителния разговор на английски ли е? Не. Защо не е на английски? Ами, има много повече българи, на които би им било много по-интересно да разберат за нашите писатели, отколкото чуденци, които въобще са чували, да кажем, за Димчо Дебелянов. Нали? Това е обективен факт. Да си пожелаваме, съжаление, да си пожелаваме все пак да има по-голяма популярност на нашата литература. Така че до края на май, вашите зрители, ако искат, могат да заповядат. Призоваваме ги. Събота, 1 часа, градската градина пред читалните. Благодаря много, Александър Шпатов. Ние устава една кратка пауза и след малко се връщаме за втората част.